Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Оме ТВ. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, в този момент съм нажила Facebook страницата ми и днес ще играем Fortnite с вас. Тъй като вчера доста се изморих на 5M-а и реших да си взема един ден почивка от него, тъй че ще цъкаме Fortnite линк към Facebook страницата ми долу в описанието, идвайте и да се забавляваме. Брат, изглеждам се едно влак ме ударил. Ще има умен. Ще оправя косата. Ще ще падна по стола и кога ще се нали, я покажа. Мат ти рушнята. Напихам вас това. Брат, наши, колко ми се сплюи! Лека нощ. Василе! Василе! О! Така, чуваме сега. Махни си тоя чаршаф от тебе. Когато не ми обиждаш одеялото тогава. Бате ще ти като ти до ваше си изпекава върху това одеяло. Няма да дойдеш у нас повече. Еми аз не съм бил. То не че си бил, де. Няма да отида тук. Готови ли сте? Не, нали? Да, ама трябва да чуваме монстра, колко е висок преди това. Е, не, аз няма да го кажа на клип, защото Васил ще го качи. Ето, аз няма да го качи, той ще го кътне, нали? Добре, не, какво ти пука, колко си висок? Няма пораснеш. 1,61 м. Монстре. Ти ще си ми... Ама, да се, ти мълчи, защото като сте видяхме колко... Брат, до тука си ми. Не, не съм. До тука си ми. До... До гънката на челото съм. Да, да. Вземи кучето си просто в ръка, да направиш епизод с кучето си. Добре, айде. Ей, виж какъв съм идея. Така. Стой са. Стой, херче. Ме тя не се вижда. Здрасти. Здрасти, какво става? Пениш? А, що така? Кво цъкаш, пичага? Аз те много си ми познат, казвам ти. Shadow? Да. Ти не си Shadow? Е, много се радвам те вие, пичага. Кво става? Пениш, изчакай само да те покажа на страни, може? А, добре. А! О, мъгли! Чакай, скрещни, скрещни, скрещни. Здрасти, клипче ли правиш? Да. Здрасти, абонирайте се. Вие откъде сте? От София. Това порода е кучето. Пинчер. Много е красиво. Как се казва? Хера. Мале. Здрасти. Чай, може ли снимка? Може. Много голям фен съм човек. Какво става? Нищо. Лигавя се. Какво викаш? Лигавя се. А. Играеш ли някакви игри? Да. Кои? Фейс, Майнкрафт, Фортнайт, Санто. Добре, имаш поздрави от монстра, да знаеш, защото говоря с него в момента. Добре. А снимаш ли клип? Да. Ще ме качиш ли? Ще те кача. Добре, мерси, човек. За нищо, айде, чао! Чао! Пепо, тебе ли беше ти? Не! Не, Пепи. Как ти беше това в YouTube, бе? Чакай, бе. Как се казва? Гледах в YouTube, бе. Не, приятел, как ти беше името, бе? Гледам се твоя клипчета в YouTube. Се сетиш. Ехо. Братле, ще сета после. Какво правиш? Нещо, влязох да снимам тука. А... Вие в кола сте се събрали, май. То... да. Какво става иначе? Ами, те бутия. Тебе, виж... Чакай. Може се... Моля се да те да види, моля се. Чакай, моля се. Аре, де. Чок си лигав. Дебе, да те видим, че това е. На колко сте вие? Да видиш, чек Норис. Чакай, не. Чакай, спри. Не.
Чайте да става кучето, че да мине. Направи се на някакъв... Абе, крадеца не ли цветам? Да, оооо! Ритът не върхали, бе. Майко! Това беше лошо. Чайте да го махна от тука. Anakin Skywalker is here. Васе, мязваш на 5 годишен рицар. Брат, изглеждаш се едно си на 15 в момента, 12. Между 15 и 12 изглеждаш. Това как какво е това, което си взел, бе? Меч, я го изкарай от... Чакай. Изкарай го от кълфа и закули компютъра. Пластмасов ли? Ага, почти. Кажи, аз съм Anakin Skywalker, I will destroy you. Здрасти. Ще скипна. Здрасти. Как сме? Добре, ти? И аз. Супер, радвам се. А да не е Сузанита. Ще познаеш ли какво е това? Не знам. На кабел ми прилича първо на... Добре. Близо бях. Почти. Да, знам. Имаш ли TikTok? Имам. И аз имам. Как ти е? Ивана, 99. Значи ето за кой са ми говорили допреди малко. За кой са ти говорили? Еми някой ми беше казал, че видял някаква Ивана. И аз имам, почти не качвам. Да, аз ти гледам клиповете принципно. Гледам, че правиш доста често видеа на TikTok реакции. Да. Веднъж седмично, толкова. Нещо против да те включа в клипа ми? Не. Окей, okay, мерси. Да се абонирате за него. Мерси. Моля, добре. Хубаво, айде, радвам се, че се видяхме и до другия път. До другия път, лека вечер. Лека вечер и на теб. Оооо, какво става, дак? Нищо при тебе. Седиме в колата, седиме, но това не е. Давай, това е истинския, бе. Какво става? А, нищо интересно при вас. Седиме в колата, след малко триеме приложението и изчезваме навънка. А, е защо го триете? Еми само не филуди тука. Еми, какво очаквате в такъв сайт? Да бе, верно. То са по тази карантина не мога да се ходи никъде. Да. Това пред мен на какво ви прилича? На някаква пръчка. Други идеи. А, не, това е ефект. Това е ефект, май. Добре, какво е това? Ау, това никога не може да го познаем, брата. Аз присъщам с кабел. И аз. Окей, хай, аз ви оставам. Лека вечер на вас. Хайде. Чао. Здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо. При тебе? А, и при мен така. Стримваш ли? Не, снимам. Какво снимаш? Чай, сега ще ме гледа хората, че съм голяма свиня, ама... Какво ядеш? Аз един тортички от Фантастико и чаша от Фантастико. Един приятел ми казва, че са тортички от Фантастико. Не, ти ги мразя. Какво? Мразя ги. А, мразиш ги. Това е фъч, шоколадо фъч. Няма видя какво е това, почти не ям сладко. Това съм го правила за имения ми, да не стоям имен ден. А, че ти имен ден тогава. Почерпете се. Айде, аз ще говоря на моите чули. Тя ли трябва да се почерпа? Почерпете се! Кажи ли да ти покажа чашата на Фантастико? А каква е чашата? Че един приятел пак казва, че е на Фантастико. Чашата е на Кока-Кола. Еее, стигаме! А, ясно. Ама пиеш вода от нея. Много съм жадна. Еми, то стоя шоколад. Аз съм голям любител на шоколад. Кажи да си изгориш от аглите на устата шоколад. От София. А, супер. Той е моят приятел от София. Не. Какво, намекваш ли ми нещо? А, не!
Колко си висока между другото? Ай! Не знам. Ми, според тебе колко съм висок, според тебе, нали? Е, така не мога да... Бате, давай, да предположи. На колко си, за да предположа? Според тебе... Кажи 1,76. 14. 15. Е, близо. Кажи 1,76. Еми, значи... 1,70. 1,69. Пак си по-висока от него! Е, бати, честно ти казвам. Верно ли? Това тук, какво е според тебе? Прича на... Това е достоинството ми. На листо, на... Не знам на какво. Не знам какво е това, какво е това? Последен опит каза два пъти, две неща. Не знам. Какво ще стане, ако... Не... До сега никой не е познал. Спокойно. Аз откъде знам, че това може да е нож? Не е нож. Нож. Меч. Извинете ме. Меч. А, Васе, сто нощи на мъжи и масълчен. А ти откъде си? От Дупница. Па къде? Ми, окей, ако искаш да те оставям и нямаш против да те включа в клипа или... Включвай ме. Добре. Мерси много. Изложа, как, ти, как се казва канала ти? Секунда. Тай ти си Shadow Hex. Значи, не, аз просто, аз си викам, че ми прилича това на Shadow Hex, обаче не знаеш, че си ти. Еми, мен ми има вече в един твой клип. Така ли? Да, в странните хора. Топ 10 най-странни хора. Да, аз съм това момиче с дето си удра сметаната и... Сетих се, да. Да. Не помня лица, даже ти си втора тиктокърка, която срещам днес в това приложение, така че... Имам 10 900. Мале. Супер. Браво. Така че във втори клип и аз си напиши тиктока. Да ти го покажа добре, поне добре, в клипа. Добре, сега да ме последва тук, да ме последва. Последвайте ме. Какво ме чуват? Така, ето, последвайте ме. Добре. Ами... Ще ме последваш ли? Добре. Ама след клипа, че трябва да довърша. Ще забравиш. Няма да забравя, така или иначе ще го обработвам това нещо, ще го видя споко. Аз не слагам всичко. В момента снимам от 50 минути, така че клиповете ми стават не повече от 10-15 минути, тъй че ще го видя със сигурност. Добре, ясно. Айде добре, тогава, приятно и на тебе. Мерси, чао. Споко, Васе, аз като искам моят линк по описанието, ще ти напомня за тях. Шаро, хек, звате. Кво става? Кво става от? Нещо дойдох да се посмея тук малко на... То няма с кое да се смееш, тия м***а, тук нищо не става от теб и смях не става. Кво е това, къде го държиш? Познай! Ей, горе-долу, добре, ти си първия, който се доближи. Всеки ми вика пръчка, да огледало, кво ли не. Те си тъпи, мани ги тя. Худак! Аре, гледам всеки един клип. Ева! Мерси много! Лека вечер! Ай, чао! Чао! Уау! Днес беше доста яко, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!